принцесите, както всички ви наричаме. Тази година имахте удоволствието да връчвате статуетка. Какво беше усещането от другата страна? Трябва да... Искам да кажа, че вълнението е също толкова голямо, колкото да получаваш статуетката, е толкова голямо, колкото и да възнаграждаваш. Наистина, всеки път, когато си на сцена и когато награждаваш някого за това, което е направил, няма начин да не се вълнуваш. Но според мен вълнението ни идва повече от това, че всичко, което се случва, това, което преживяваме тази вечер, без значение кой е спечелил наградата, за което няма как да не благодарим на Мария Бонева и нейният екип за всичко, което прави. Всичко, което се вижда, усещането, което имаме, всичко това ни кара да се чувстваме прекрасно и да бъдем в нашия моден свят. Точно това е една от основните цели на Cold Fashion Awards, да има една приемственост между дизайнерите. Дами, много се радвам, когато сте в ефира ни. Ние също, но тази вечер наистина надминахте, бих казала, себе си. Винаги е било така. Винаги сме казвали, че това е място, където всеки добър в своята област получава не само своята награда, но се чувства сред свои. Но тази вечер наистина е много различно. Така е, и аз го усещам, и зрителите, убедена съм. Очакваме и от вас много нови неща, които да видим в ефира на Cold Fashion. Представили сме, вие само трябва да ни дойдете на гости. Веднага! Организираме го. Благодаря ви много. До скоро!